Здравейте, аз съм FoxBG и днес продължаваме с епизод 3 на Майнкрафт, първата резба. Продължаваме там, откъдето спряхме, а именно там, че довършихме първият етаж на нашата къща, цялата къща. Направихме стълбището за към вторият етаж, но вторият етаж не е довършен, което в днешния епизод ще довърша. И се зачудих, че всъщност аз изобщо съм майнвал. Но в този епизод имам едно много интересно нещо, тъй като го пробвах на креатив. И супер хубаво, а именно след като довършим втория етаж, ще си направим ферма за жито, тъй като нямам никаква храна, не мога да отида да майнвам без храна. Ще си направя ферма, като направя ферма имам жито, ще доведа овце, такива работи. Като събера малко храна и ще ходя да майнвам, може би другият епизод, да се захващаме за вторият етаж. Така, първо да разясня какво мисля да направя. В тази посока няма да го разширявам, ще го разширя само малко на тука и на тука. Имам пред 5 на тука, 5 на тука, защото не искам да е голямо. И ще го направя както на първият етаж, на втория де. Ето тук ще бъде с такова Stone Bricks, а пък тук ще бъде с ето такова дърво. Ето такова да в момента държа. Dark Oak. Да, ще отида да подготвя материалите за втория етаж, кирки, такива работи и ще се видим, когато съм готов. Добре. Докато събирах дърво, намерих това. Искам да го убия. Така че... той къде отиде? Майко! Добре, значи това е много полезно, защото с него ще трябва да отидем в Енда. И затова реших да го снимам. Убихме този дългуч, пръч, тази тръба. И когато събера още дърво, ще се видим. Така, връщаме се обратно. Малко го поразправих, но общо взето сега ще ви кажа как ще бъде стената. Тъй като тук ще бъде... the fuck! Както и да е. Тъй като тук ние ще само до ето тук. Им пречи има 3 блокчета нагоре. Той четвърти ще бъде запълнен с ето това дърво, бялото. И усещам, че просто после пак ще трябва да хода. Така че ето така го запълваме. Като стената ще ето така. Тук ще е stone, така и ето тук само тия двете трябва да ги махна, тъй като просто ако трябва да е с stone brick, не виждам смисъл да е с stone brick. Сега да направим един стак, след което като запълня тавана, ще трябва да скопая също така и един левел по-надолу пода, за да мога да го направя от stone brick и тъмното дърво. 5 на 4, не е 5 на 5, тъй като 5 на 5 ми се стори ще бъде доста голямо. И общо взето... това ако го махнеш, няма да има проблем, нали? Не, няма да има проблем. Поне така си мисля да я. Не, няма да има проблем. Там няма да се вижда горе. Няма да се вижда друг път. Така мисля, че ще е добре. Даже знаете ли какво? Така. Не, така е грозно. Ще го оставя... Чайте да помисля малко. Ще го направя... така. Явно така се стои. Не пречи. Сега. Ще изкопая пода и като го изкопая ще се върна и ще видим как ще го направим. Така, направих почти пода, изкопах го, само да сложим последните штрихи, така да го наречем, на пода и ще слагаме всички честове, тъй като инвентар ни е супер пълен. И да, за сега честове, че са само на тази стена, няма да са никъде другаде, ама... What? Дървото ми свърши? Ти не си уред. 12 ще стигне. Даже и прекалих малко. Да, ето това ще ни е. Само тези двете, защото много ме дразна, че ги махна.
имам обикновен стоун. Така. И това ни е вторият етаж. Тук, ето, общо е това вторият етаж. Слиза се от тук, така. И това ни е вторият етаж. Сега, имаме, защо имаме 6, а не 7 честа, никаква идея. Така. Обаче не е равно. Чакайте се. Стига да е, значи да ми е пълен инвентара. Така. И тук ще се изрежат печки. И обжето ще е това. Така. Този ще е само за камък. Звънат ми, така че след малко пак ще дойда. Отново сме тука. И сега да наредим тука всичките камъни. Значи сега ще направим така. Гледайте. Така. И така. Тук нареждаме камък. Тук ще бъде така, чакайте сега. Всъщност тия мога ли ги превърна отново в... Жалко. Нищо, де ще ги... Тук ще бъдат тези. Тук ще бъдат тези. Чувам някъде паяк, което ме дразни. Праста също ще е тук. Така. Какво друго да сложим? Това е общо взето. Това като го превърнем го сложим тук. Стоун може би. Така. Не, андесайт. И андесайт. Сега нямам. Тук да ги съберат тези, които са останали. Така. Това. Всъщност, половината от това ще бъде за такъв стоун, другата половина ще бъде за андесайт. Това тук и виждате, горе-долу ги подредихме. Така, праста още има в... Така. Друго в този час няма. Добре. Оп. Някъде друго да съм изпуснал нещо. Така. Добре, мисля, че това са последните работи. Тук ще оставя всичкото дърво. Сега ще видите как. Значи... 12. И ще направим така. Така и така. Това така. Тук ще направим така и така. Общо главните дървета, които използваме, са тези. Има и още де. Така е, ама тези са главните, които използвам, така че другото е това. Исках там де. И ето тук така. Това ще ни е честа за дърветата. Този чест ще бъде за моб. Тук ще бъдат паяжини. Ендър перлата. Рабит худ. Друго, какво вълната? Общо взето. Това. Федър. Те работи ще ги запаза в мене. Чакайте, аз горе имам чест. Сега ще отида да го взема, за да може да пренаредим нещата. Това чест общо ще го махна. Пак ли? Тук е го откъде съм го чувал. Аз помежду другото, само така да... Аре бе. Имам ли кирка? Имам. И... Общо взето... Ще... Взема тия работи тука. Тъй като тук горе не искам да имам честове. Да ги пренаредим. Аз съвсем бях забрал за този чест тука. Така. Тук. Ще наредим стоун. Дърт. Така. Още нещо от тук, което да мога да сложа. Мисля, че няма. Мисля, че това е всичко. Добре.
Това. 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 Друго. Ето тук ще сложим това. Ще сложа това. Това даже няма смисъл такова. Ще го сложа направо тук. Това тук. Това тук. Друго. Клея. Ще отида да го изпека. Пъмпкини за сега не. Даже тия... Опа, направо тези пъмпкини ще ги превърна в сидове, за да може по-късно, като направим фермата да... Така, това тук. Това даже не знам, защо го имам, но ще го сложа. И ще трябва да си направя всъщност един чест, чакай се. Така. Този чест ще бъде просто ето тук. Няма да бъде обикновен чест. Ами, в него ще слагаме всички руди. Първата руда ще е това. Iron Ingot. И помежду другото сега, докато слагах нещата, осъзнах колко много трябва да копая. Това тук ще остава, това тук ще остава, това тук, тея тук за сега, бъкетите в мен, това тук, пръчки в мен, това ще отида да го сложа да се изгаря, това в мен, това тук, това в мен, това тук, това в мен. Чакайте да ги подреда. Така. Това в мен. И обзето наредихме нещата. Това още няма да го отварям. Като измисля моста ще го... И обзето приключихме с нашата къща. Тя е абсолютно готова. Освен две врати съм сложил, но както и да е. Сега. Цялото дърво... Оле боже. Цялото дърво го оставихме тук долу. Ще си взема малко от... Всъщност сега ще взема това и това. Те ще ги остава, тъй като тия дървета сега ще ми трябва за строежа. Тук ги оставам. Също така ще си взема един стак кабълстоун. Защото може ми потрябва за някакви инструменти такива. И сега обзавеждаме къщата. Първо от това така ще направим 5 крафтинга в един от всичките ъгли. Бам. Даже един крафтинг долу аз май сложих. Я да видя. Сложих ли аз? Сложих. Ще има и е тук един. Е така. И то ще го махна, защото не стои хубаво. Друго. Горе ще трябва да си преместя леглото. Също така ще трябва да направя и печки. Тук би трябвало да са си изпекли нещата, които бяхме сложили. Тук нищо. Също така ще трябва за кол. И леглото. И сега ще ги нареда. Фермата къде ще я направим обаче? Фермата се чуда много, защото там искам да направя такова риболовна къщичка. Фермата. Ферма. Къде да направим фермата? Фермата, тук ще е къщичката, защото ще направя къщичка за фермата и така. Така. Печките ще бъдат на 2-3. И на тук ще трябва, обаче този кабел няма ми стигне. 2-3. С една няма ми стигне. 1-2-3. 1-2. Все едно да е. Ще ми трябва още една печка. Тъй. Ще направя една печка.
Виждате ли, когато не кътвам, е толкова скучно и не знам какво да говоря. Махам торчовете. Защото не сме пещерняци за да са на земята. Ще сложа тук и тук. Тук и тук. Тук и тук. Тук и тук. А леглото... Леглото ще бъде тук. И тук ще сложим още едно. След време. Добре. Така, значи аз ще отида да проверя общо взето как стават работите с материалите за строене и ще се върна. Така, хора, сложил съм там да се пече нещо, но нека да започваме с главния билд, който исках да започна днес, а именно той е къщата ни, в която ще складираме всичко от нещата от фермите. Та сега, това съм го гледал от интернет, добавих малко от себе си, така че първо ще започнем с основите. 4, 5, 6, 7. Това трябва да е 7. Така. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така. Тук ще трябва на четвъртото блокче 1, 2, 3, 4. Ето тук. Така. Това ще го жда тук да работя с него. 3. Тук. Така, така. Така, така. Така, така. Добре, тук е вратата на къщата. Тук е... Ще видите какво е. Добре, сега. От тук ми трябва е така. 1, 2, 3. Не! Значи, този билч е малко ядосващ, защото доста пъти няма да мога да сложа купчето както трябва. Така, така, така. Стига да е! Значи... Плюс. Така, така, така. Общо взето, доста хубаво ще се получи. В интернет погледнах само примерни скици на такива къщи, обаче почти цялата къща е на мой дизайн. Преди не съм я копирал. Така. Не, това не трябва да е така. Също на Creative я бях направил, супер яко се получи. И ето виждате защо ми трябва... Погледнете! Стака дърво си отиде! Което означава, че това дърво няма ми стигне. Добре. Сега тук ще ми трябва ето от това. Тук махаме тези мазни гъдини и слагаме така, така, така до третото купче. Така. Това общо взето няма да е нищо. Им при това наистина няма да е нищо. Няма ми достигна с малко. Мамицата му. Ще отида да... И ще стане супер яко. Им пред билда много ме изкефи как стана. Ще ми трябват още 3. Тоест толкова ще е достатъчно. Така. Сега. Тук го довършваме това с стоунбрика. Обаче няма да ми е... Ще ми е достатъчно, защото да не ми е. Така. Тук, където ми е това, ще ми трябва цялото това дърво преработено. Един крафтинг. Крафтинга къде отиде? Крафтинг! Тук. Така. Ще трябва да направя
Колко толкова стълби ще ми стигнат. Тук така. Така. Това са стълбите, с които ще идваме на тук. Това го махам. И го слагам така. Това е перфектната дупка. Мали се едно съм го планирал, бе. Охо. Сега се сетих, мисля, че тази дупка ще ми пречи, ама тя всъщност направо ще ми направи удоволствие да я използвам. Така, тук. Тук. Чакайте да помисля. Тук ще ми трябва още от стоунбрика. Това тук е толкова добре, че го имам вече този път. Ще го взема направо целия. Въпреки, че няма да ми трябва целия стоунбрик, ама както и да е. Сега, тук правим стоунбрик. За да може това да го... Моля те да стигнеш. Майка ти! Стара. Добре, ще го направим тогава по друг начин, тъй като нали сме креативни хора. Ще го направя така. Тук вече няма да ми трябва тази стълба. Казах, няма да ми трябва тази стълба. Тези две блокчета тук няма да ги има. Така. Това го слагаме тук и тук, а пак това. Кабелстоуна ще ми трябва, за да запълня това тук да не се спамват мобове. Това бих могъл да го направя нещо като тайн чест, дето да има обаче от какво, като аз съм на синглплеер, на мен няма да ми трябва изобщо такъв тайн чест. И тук горе вече слагаме тъмното дърво. Даже това светло ще го махна, защото просто не искам толкова ярки цветове в къщата. Обаче, сега ще ви кажа, това не е къща, това е водна, тук ще има водно колело, дето тук ще... Сега ще ви кажа, защото тази дупка ще използвам. Тук ще направя едно водно колело и това ще е като водна такава въртележка, дето... Виждали сте на село, виждали сте като сте ходили на море и такива работи, а това тук ще бъде самото гьолче, дето ще... И от тук едно водопадче ще слиза така надолу и това ще го запълна цялото. И с това казвам, че тази дупка всъщност е много добре направена. Тук правим. Какво правим? Ще ми трябва една врата. Сложа ето тук. Ето това. Така. Тук ще има прозорче. Ето за това всъщност ми е самото нещо. Но съм и направо, нямам думи, ще се изкърта. Отиваме да вземем взема изпечената глина. Бригде, аз пък глина. Оле, 11, знаете ли, че май няма ми стигна, няма стигне. Тогава ще го направим така, бе. Ще сложим прозорци тук. От какъв взор па трябва да е цялото в брик. Така, в момента прилича просто на някаква купчина тъпотия. Ама... Стой малко, стой! Не ме... Къде го ставих? Съвсем такова ще бъде. Такива прозорци, защото явно нашето оцеляване ще бъде с червени прозорци. Цак! И пък и без това да си отива с брика. Така. И сега следва една от най-важните части, а тя именно е покривът. Тъмън казах, че няма да ми трябват повече стълби, ама всъщност излагах. Това няма да стигне изобщо.
Овца, идей да ми се пречкаш. Така, сега това да го махна. Така. Този епизод няма да има много едитване. Така, а сега и от тази страна. Тук ще има едитване, защото ми се ходи до туалетна. Сега идвам. Така, тук съм. И в момента... Какво? О май гад, аз съм го направил това, бе. Така, искам много да направя тага каштуркът в първа резба. Аре бе. Така. Добре да е. Значи, защо така се бъгва? Сега пак ще се бъгне, ама ако съм тука... Аре бе! Така. Трябва да го махна. Така. И тук почваме така. Вече се усещате какъв ще е покрива. И да, изглежда супер яко, поне според мене. А пак вие ще си кажете долу в коментарите. Така. Доста съм... Исках да ви кажа нещо, че доста в момента, може би канала прилича на такъв Майнкрафт канал, обаче просто в момента много ми се снима на Майнкрафт. Иначе ще има и League of Legends, ще има и Team Fortress, и CSGO, и ще има много работи. Просто в момента, в започването на канала, ми се играе Майнкрафт просто. Имам пред... Когато на човек му се играе нещо, не може да играе... О май гад! Къща ми стана на лайно вътре. Така, и ето тука. Така, като комин. И сега отвънка, дами и господа, продобием този паек, като жертвоприношение към нашата култура. Ето е къщата. О май гад, сетих се нещо. Тя не е довършена. Чакайте. Тук не съм я довършил, бе, хора. Хорица от народица, ето защо... За какво ми трябва... това дърво. Сега сетих. Така. И тук горе ще сложим такова. Принципно трябваше да от... Тук е много светло, имам пред, не трябва да е така, не. Не трябва да е така, много е светло, значи сега ще отида за... Аз ще умра, бе! Майка му стара. Сега ще отида за... Иначе ето как изглежда, вижте, доста красиво стана. Ще отида да намеря още брикс и ще дойда, когато е готово. Най-после сложихме врати! Така, направихме общо взето езерцето, което е ето така. Даже и сега, за да стане малко по-шокаритетно. Чакай. За да стане малко по-шокаритетно, ще взема бамбука и ще сложа малко около езерцето. Ето, тук примерно. Тук. Така, тук. И толкова стига.
Сега. Правим така. Правим така. И тук ще направим колелото. Общо, обаче тук не трябва да има вода. Тук не трябва да има вода. Тук мога да има. И ще стане така. 1, 2, 3. И мога да изглежда супер грозно. Знам. Ама... Иначе няма как аз искам да има колело. Така. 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 И ето тук единственото блокче. Так. Като. Това е колелото. Даже ето тук ще сложа да има вода. Само да взема тук и от тук. Слагаме тук да има да не са буйни водите. И общо взето почти сме готови с нашия строеж, но ще трябва да направим също и фермата в този епизод, така че още не е свършило нищо. И да, ще покажа когато вече е готово всичко. И сега започваме да правим фермичката, която ще е за жито. А тя именно няма да е много голяма. Ще е около нашата постройка. Обаче супер хубаво стана. Няма да ви лъжа. Мен също много ми харесва. Знам, че на вас ви харесва. Уинг-уинг. Сега да е. И сега правиме така. Примерно тук да има вода. Тук да има вода. Тук да има вода, да бъде симетрично. Тук да има вода. Тук да има вода. Тук да има... Защо? Майко мила! Мали. Стоп. Яба. Ох. Добре. Чайте са колко е това. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тука... Ради. Едно, две, 3, 4. Трябва да ето тука. Ето тука. Да има да се напоява. И обзето ма е това. Ще отида да взема вода. Не бе! Стига бе! Умри! И значи нахалство. Какво е това? В частна собственост и това е имот. И да. Също така ще трябва да убия Не, всъщност аз вече имам достатъчно вълна за едно легло. Да направи тук едно легло. Просто да има. По-хубаво е да има, отколкото да няма. Колкото повече, толкова повече. Казал Мечопух. И да. Този епизод, обобщително така, защото вече към привършек, направихме доста неща, пак, както миналия епизод, разбира се. Направихме си втория етаж на нашата къща, като честрум. Че направо да направя една нотичка. Дано да покрива
отива абсолютно навсякъде. Ей, това тук. Иначе, доста ми харесва как се получи. На синглплеера ми не се получи така, защото не беше на същото място. Обаче ето тази дупка тук, която крипъра беше издълбал. Явно това се случи първи епизод. Явно е трябвало да се случи. Съдба. Не върху моята ферма. Махай се, Чиба. Вън. Не. This is my farm. It's not your. Та общо взето да, направихме си 100% нямам достатъчно семена, за да мога да го запълна, но ще да е тук. Добре, значи тук ще направим. Ще сложим една вода. Тогава, щом тъй става. Така. И да, пишете в коментарите какво искате още да правя, тъй като в този епизод аз имах за цел да отида да майня, защото нямам никакви ресурси, ама в последствие така помислих, че няма как да майня без да имам ядене и затова реших. Иначе доста колелото се получи доста хубаво. Като цяло този проект се получи доста добре. Явно за сега до тук ще стигнем с сеенето. Пък по-нататък ще го направим и това. Тук сега ще направя един гейт. Аз нямам ли месо? Нямам месо. Вау. Сега ще си как се правеше гейт обаче? Чакай сега да се сетя. Пръчки няма май. Така. Да, така беше. Сега ще направим и черен гейт. Не съм расист. Просто е черен. Така. И сега слагаме торч. Тук ще има торч. Тук ще има торч. Крипър не. Тук ще има торч. Така, тъй като нямам много място на диска, направих ето това. Както виждате, стана доста хубаво. И в следващият епизод ще направим кейв, за да мога да си намеря материали. Да, надявам се клипа да ви е харесал. Съжалявам, че толкова бързо дойде финала, ама просто хард диска ми се напълни и имам работа така. Това направихме в днешния епизод. Надявам се клипа да ви е харесал. Аз бях FoxBG и ще се видим с вас в следващия. Така че до скоро!